Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой гост, извънредно може да се каже, и ексклюзивно, специално за Контракоментар, Тайфур Хюсеин, журналист, с когото ще проследим почти в реално време. Буквално преди минути завърши съвместната пресконференция на турския президент Ердоган и руския президент Путин след тяхната среща в Сочи. Какво си казаха двамата, какво казаха пред медиите, дали постигнаха някакви споразумения, това са все новини и информация, която те първа струва ми се в едните дни ще се доизчиства и изкристализира, но със сигурност, както първоначалните думи на двамата президенти преди срещата между тях двамата, така и след това заключителните на пресконференцията, която проведоха веднага след съвместните разговори, все пак дават достатъчно ясни насоки. И в този смисъл разговора с Тайфур Хюсеин ще ни даде буквално от първа ръка информация какво каза президента Реджеп Тайип Ердоган след срещата и след разговора със своя руски колега. Впечатляващо, може би, това също е въпрос на коментар от моя събеседник, е това, че към срещата нямаше кой знае какъв интерес. Очудващо за мен, нямаше много представители, дори не знам дали имаше изобщо някакви на чужди медии, различни от руските и турските. Това първо. Второ, аз си направих труда да проследя няколко едновременно различни наживо излъчвания на пресконференцията в интернет и в YouTube и в Facebook, социалната мрежа. Също сякаш нямаше кой знае какъв зрителски интерес. 200-300 души гледаха един от големите стримове, които аз проследих. Тоест, от една страна среща между президентите на две черноморски държави, в момент в който Русия едностранно прекрати зърната сделка, с което на практика, бих казал, в някаква степен застраши нормалното функциониране на някои държави, които зависят от доставка на руско и украинско зърно. От друга страна темата за военното присъствие и действия на Русия в Черноморския регион, както и запазването на статута на Черно море като международно море, като море, в което свободната икономическа дейност трябва да бъде гарантирана и достатъчно сигурно гарантирана при това, представлява, струва ми се, интерес и трябва да бъде коментирана. И точно по тази причина поканих Тайфур Хюсеин, с когото да обсъдим точно това какво казаха двамата президенти днес и какви са изгледите от тази среща между двамата, дали отстъпи Ердоган, отивайки той в Русия, въпреки че нееднократно го чувахме да заявява, че Путин ще дойде при него в Турция. Какво точно се случи? Това ще бъде темата на днешния епизод на Контракоментар. Преди това, разбира се, знаете, аз ценя вашето време. Накратко ще го кажа. Моите партньори от Културния център Г8, там започва фестивала на украинско кино, документално кино, ОКО. Съвсем скоро започва. Проследете програмата на Културния център Г8, вижте техният уебсайт с програмата за филмите и, разбира се, струва ми се, трябва да се обърне внимание на филмите, които кинофестивала ОКО ще предложи на българската публика, а организатор на този фестивал е и Таня Станева, също един от редовните гости в Контракоментар. Сега ще ви покажа клипа на моите партньори от Културния център Г8, рекламния спот. През това време бъдете активни на канала, абонирайте се, споделяйте, слагайте лайкове, ако ви харесва съдържанието. Колкото по-активни сте, толкова по-голяма е вероятността YouTube да предложи съдържанието на хора, които още не са стигнали до Контракоментар. Ако искате, Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, а може и да подкрепите Контракоментар. Начините съм ги избрил в описанието към това видео. Благодарение на вашата подкрепа, Контракоментар не изчезва и продължава ежедневно да ви среща с различни събеседници по актуалните и важните теми от ежедневието. Ето ги Г8 и веднага след това започваме разговора с журналиста Тайфур Хюсеин. Thank you.
Това бяха Ги 8, ето го и госта на контракоментар и ваш гост тази вечер, журналистът Тайфур Хюсин. Здравейте, добър ден! Здравейте, добър ден! Благодаря за това, че приехте наистина ексклузивно тази покана. Буквално днес ви потърсих за коментар, тъй като струва ми се важна срещата, независимо от в българския публичен жаргон има такъв термин на влезе мижевия интерес. Да започнем от това наистина. Имаше ли мижев интерес от страна на чужди медии, западни медии, различни от руските и турските? И ако наистина правилно съм забелязал, на какво според вас се дължи този слаб интерес към това събитие? Това са все пак двама от влиятелните в световен мащаб лидери и въпреки това слаб интерес от страна на значимите медии международни. Да, точно в тази насока бяха коментарите на турските колеги, които са на самото събитие в Сочи, че липсват колеги журналисти от най-вече западни медии. Такива има само от руска и от турска страна. Нещо, което прави впечатление, но може би самия интерес, мижави интерес, както вие го нарекохте, трябва да се анализира в една друга светлина. Най-вече в такава двустранните взаимоотношения между Турция и Русия. Какво имам предвид? Имаше рязка промяна в отношението на Путин, извинявам се, в отношението на турския президент Ердоган спрямо своя руски колега, най-вече след като спечели изборите в Турция. Онзи Ердоган, който, меко казано, беше подкрепен за изборите за президент и парламент в Турция преди няколко месеца, направи поне за по-широката аудитория остър завой, загърбвайки своя руски колега, с когото нееднократно и днес, на днескашната пресконференция нееднократно го посочи като свой близък приятел. Какво имам предвид? Най-вече одобряването на кандидатурата на Швеция за членството в НАТО на върха в юни през месец юни. От една страна, от друга страна, връщането на командирите от полк Азов в Украина, да. Нещо, което не се очакваше, може би, от наблюдатели. От друга страна, ясната подкрепа на турския президент за евентуалното бъдещо членство на Украина в НАТО. Това са все теми, които, меко казано, са раздразнили руския колега на Ердоган. И съответно имаше необходимост да се видят очи на очи и да си кажат нещата в прав текст. Не трябва да се забравя, в международната дипломация е важно отношението и на единия, и на другия, и на едната, и на другата страна, страни в въпроса. Какво имам предвид? Вие самия посочихте още в началото на самото предаване, че Ердоган в началото на месец август, ако не се лъжа, беше на 4 август, заяви публично и така демонстративно, че руският президент ще посети Турция, което показваше, че по-силната страна, това изказване показваше и демонстрираше, че по-силната страна е Турция и президента Ердоган. Има какво да наложи на своя руски колега и съответно да получи като дивиденти, политически дивиденти в международен план и във вътрешно политически. Това свое, може би да го наречем, желание на турския президент беше повторено и към края на месец август. Нещо, което не се случи, наложи се турския президент да изпрати своя нов външен министър Хакан Фидан да посети своя колега в Русия и съответно да се договорят за въпросната днескашна среща на руския президент и турския. И виждаме, че със своите си действия Путин показа кой е силният човек в двустранните взаимоотношения. От друга страна, слабият, мижавият интерес на колегите в световен мащаб може би се дължи на това, че не се очакваше решение от тази среща. Самия Ердоган още в началото, преди започването на двустранната среща, посочи, че това ще е стъпка към евентуално решаване на зърнената криза. Uh-huh. И в последствие на самата пресконференция стана ясно, че към този момент наистина все още няма решение. Има варианти, предложени и от едната и от другата страни.
както и от американска страна, каквато се тиражираше преди няколко дена. Иска ми се да остане малко на новия Ердоган, векът, вторият век на Турция. Това беше част от неговата кампания, нали, новият век на Турция. Освен промяна в отношението му към Путин, което също според мен е факт, дори на днешната пресконференция той потвърди малкото неща, които успях да разбера от неговото изказване с помощта на Google Translate, беше неговия акцент върху възстановяване на мира. Буквално, ако трябва да прочета, както аз си го записах, доколкото го разбрах, неговото желание на Ердоган е продължаващите конфликти да бъдат прекратени, възможно най-скоро с траен и справедлив мир на основата на международното право. Но върху този акцент ще се върнем в течение на разговора. Новият Ердоган. Има и такива мнения, искам и се да ги коментирате, че новият кабинет след изборите, той е така поставил и назначил е много по-либерални сякаш участници в кабинета, министри и така нататък. Именно като някакъв жест, може би аз ще използвам думата, към Запада. Тоест, Ердоган се промени спрямо от Русия, но Ердоган спрямо Запада. Как го оценявате тези първи месеци след изборната му победа? Да, първите месеци след изборната му победа наистина могат да се окачествят такива като един вид реверанс към Запада. Едно сближаване, такова каквото сме наблюдавали през първите няколко мандата като министър-председател на Ердоган. Тоест една Турция, която е отворена към Запада, към западно-либералните ценности, но в действителност, разбира се, това е временно състояние, което Ердоган очаква най-вече това да се отчете в икономически план, имайки предвид икономическата ситуация, в която се намира Турция към момента. Но западните партньори също са наясно, че надали Ердоган се е променил след спечелването. Да, вълка и козината, да, вълка и козината, знаете тази поговорка. Точно така. Но не трябва да се забравя, че Ердоган е много удобен както на Запада, така и на Русия. Какво имам предвид? Темата ни е най-вече насочена към външната политика на Турция. Да. Външно-политически план, въпреки новия външен министър Хакан Фидан, в Турция, външно-политическо и както и във вътрешно-политическо отношение и не само, основният човек, който определя и външната и вътрешната политика на Турция, се нарича Ердоган. Всички останали, без значение от какъв калибър са, дали са представени или спрягани за бъдещи наследници на Ердоган, са тези, които към момента трябва да се подчиняват на неговата воля. Имайки предвид жеста, който беше направен от страна на Путин спрямо Северно-Турската Кипърска република, която е призната единствено от Турция, няма друга държава в света, която да е признала въпросната държава. Русия начало с Путин направи много такъв неочакван жест. Какво имам предвид? Преди малко повече от месец се появи информацията, че Русия е готова да открие офис в Северно-Турската Кипърска република, където да обслужва своите руски граждани. Имайки предвид, че това е Русия. Имайки предвид, въпреки че това наистина не е признаване на въпросната република, но това е стъпка в тази насока. Тоест стъпка в насока, която Турция би желала. Случвайки се всичко това, Ердоган предприема стъпки, които биха, меко казано, насочили така стрелите, руските стрели към Ердоган и към Турция. Тоест посоката във външно-политически план, посоката на Турция нито е на запад, нито е на изток. По много странен начин всичко се решава към момента и еднолично от турския президент. И точно може би за това самата среща се състоя в Русия, а не в Турция. Може би онова, което и жестовете, които не успяха в Турция да ги разчетат, ако бяха разчели по правилен начин, може би допускам, че би било възможно или можеше да бъде възможно руският президент Путин да посети Турция.
което от една страна, имайки предвид авторитарния режим в Турция, ще да бъде сериозен авторитет за във вътрешно-политически план, говорим, разбира се, не във външно-политически, във вътрешно-политически план ще да бъде сериозен авторитет за режима. Да, разбирам. За да завършим тази западно отклонение в нашия разговор, искам и да направите, макар и с задна дата, коментар на едно изявление на нашия външния министър, госпожа Габриел, тя наскоро беше в Турция и тя там каза, по спомен ще цитирам, че България подкрепя усилията на Турция за присъединяване към Европейския съюз, което е двусмислено в дипломатически смисъл изказване, тъй като това не е пряка подкрепа за членството, а е подкрепа за усилието за присъединяване. Това плод на просто дипломатическа куртуазия или има някакъв друг малко по-дълбок смисъл от произнесено от устата на български външен министър в Турция? Нищо ново. Външните министри на България през периода на управление на Ердоган почти са казвали едно и също. И разбира се, това е част от куртоазията към турските управляващи, най-вече към режима на Ердоган. Имайки предвид, ние сме съседка на Турция, с която може би трябва да се съобразяваме какво се случва. Все пак това е най-голямата наша съседка от една страна. Не, и въпроси на добросъседски отношения. Именно. От друга страна, няма какво да губим с едно такова изказване, може само да спечелим. Все пак няма поет ангажимент. Ангажиментът е насочен към усилията на Турция, които е много ясно. На всеки е ясно, че няма как да се случат по време на управлението на Ердоган. Турция няма да стане членка на Европейския съюз, докато бъде управлявани от авторитарен режим и авторитарен лидер. Така че няма какво да губим с едно такова изказване, а само може да спечелим и то най-вече благоволението на нашите големи съседи на Юго-Исток. Разбирам ви. Така че няма изненада в това изказване. Поредното в тази посока от български външен министър. Разбирам. И връщаме се към срещата в Сочи. И в началото, преди срещата, и след нея, по време на пресконференцията, Путин акцентира върху икономическите отношения между двете страни. Той цитира някакви числа, конкретни показатели, измерители, но акцентира и върху Сирия също така. Какви акценти постави руският президент преди тази среща и като резултат от нея, обобщавайки разговорите? Желанието и на двете страни е зърнената сделка да продължи. Въпросът е условията, положени от руска страна, да бъдат приети от Запада, което към този момент е невъзможно, поне според руските наблюдатели, според руските дипломати не се случва. А от друга страна, Турция също е печеливша от зърнената сделка и съответно иска решение, каквото и да е то, само и само за да се случи това, имайки предвид ситуацията, в която се намираме. Няколко поне руският президент посочи, че има нов коридор, посочен от руска страна, съответно с финансовата подкрепа на Катар. Катар, да. Русия да изнася зърно в Турция, което зърно да бъде преработено и съответно да се изнася безплатно към африкански държави. Посочиха 6 държави, без да посочват конкретни имена за кои точно държави става въпрос. Което да не се окаже, че това са тези с превратите точно. Възможно е, но не бяха посочени и на мен ми стана така интересно. Колеги журналисти не се досетиха да зададат въпроси за кои точно държави става въпрос. Да. Просто беше пропуснат този момент, визирайки слабо развити африкански държави, без точна конкретика. От друга страна обаче Ердоган сякаш отхвърли изобщо идеята, че посредничеството на Катар е в някаква форма, каквато е била форма на заместване на зърнената сделка, постигната в хода на войната. Тоест Ердоган, струва ми се, акцентира именно върху нуждата тази зърнена сделка да бъде възобновена и дори мисля, че изрази и надежда в тази посока, а разбира се, ако правилно го разбрах аз. Аз по друг начин успях да свана това, което каза Ердоган, че той е съгласен и на двата варианта.
на двата варианта. Въпросът е само и само зърнената криза да бъде преодоляна, защото Турция и в двата случая е печеливша. Да. Имайки предвид, заговори се за 1 милион тон зърно, което е огромно количество, което е възможно да мине през Турция, съответно цялата турска економика, която допълнително ще допринесе за развитието на турската економика. Ако евентуално приемем, че е възможно представянето на руския вариант се осъществи. Ако продължим с стария вариант, старата зърнена сделка, също е много печеливша за Турция, имайки предвид преференциалните цени, на които Турция купуваше, имайки предвид, че 16% от износа на зърно е било насочено към Турция. Това е огромно количество, така че Ердоган беше в позиция да приеме това, което руския му колега беше поставил на масата. Тоест не е в състояние в момента да налага един или другия вариант. Повече е на позиция да се съгласи само и само зърнената криза да бъде преодоляна. А какъв е конкретният външнополитически интерес на Турция? Очевидно, ако Турция се справи с задачата, Ердоган, ако се справи с задачата да е посредник, както поглеждам към картата, нали, Северна Африка, Либия, Египет, Тунис, Алжир и така нататък, това са тези, които са пряко през, нали, през водната територия, може да се каже, в непосредствено близо с Турция. Но вероятно неговите цели са и по, нали, по, как се казва, не пряко географско свързани по някакъв начин. Тоест, геополитическият интерес на Ердоган от това да успее в тази сделка, в посредничество с тази сделка. Може би не към Северна Африка, най-вече в момента вниманието на Турция и на турските дипломати е насочено най-вече към Сирия. Сирия. Защото един конфликт, който тлее, това е на границата на Турция, явно видимо, че нещата буксуват и става все и положението на Турция става все по-тежко. Тоест, Турция от една страна да посредничи за въпросното решаване на зърнената криза, а от друга страна да приеме посредничеството на Русия, която е гарант за турско-сирийските взаимоотношения. Но и двете страни бяха малко по-скептични един към друг. Най-вече руската страна посочи, че за решаването на сирийската криза, в оглед, което да е благоприятно за Турция, е най-вече приемането на споразумението от Адана през, от 1998 година. Тоест, онова, което Турция през последните 10 години отричаше, най-вече трябва да посочим името на турския президент Ердоган, и най-вече отричайки лидерството на Башар Асад като президент на Сирия, и нееднократно негативно се изразява в тая насока, в момента се налага по един или друг начин турския президент да приеме и да признае Башар Асад като президент на Сирия от една страна, съответно да бъдат приети исканията, сирийските искания, за да може въпросното споразумение от Адан от 1998 година да влезе в сила и взаимоотношенията между двете държави да тръгнат в посока, която Турция желае. За да се случи всичко това, трябва да се признае Дамас, т.е. Турция да признае Дамас като реален фактор в взаимоотношенията. Така че виждам най-вече насоката на Турция насочена към Сирия. Още две неща, струва ми се, бяха обсъждани. Едното това е взаимоотношенията между двете държави в сферата на енергетиката. Путин акцентира върху първата турска атомна централа, която се изгражда с помощта и съдействието на Русия. Дори подчерта колко усилено работят руските работници там, как Турция се присъединява към страните, които използват мирния атом, нали, с мирни цели. И другият аспект беше туризма. Туризма. Тук Ердоган посочи над 5 милиона туристи руски през 22 година и над 3 милиона до този момент
руски туристи в Турция. Изрази надеждата, ако пак повтарям, ако правилно аз го разбрах, че броя ще се увеличи до края на годината, към, нали, към края на тази календарна година. Тоест, енергетиката, Путин, разбира се, акцентира и върху възможността за икономическа печалба и изгода за Турция през доставка на руски газ, реекспорт, транспорт на руски газ през Турция. Този аспект ми се иска също да го коментирате. Енергетичните взаимоотношения и, разбира се, туризма, като втори въпрос. В енергетиката, разбира се, това, което каза Путин, е така, и имайки предвид, че втората атомна централа вероятно ще е в северна Турция, в Синоп. Така че Турция става все по-зависима в енергийно отношение от Русия, имайки предвид и доставките на газ, като голяма част, поне половината, около половината са руски газ, което няма как да не облагоприятства руската страна. А към този момент Турция няма алтернатива, имайки предвид най-вече приятелските в кавички взаимоотношения между Путин и Ердоган. Всичко това се основава, това близко взаимоотношение между Ердоган и Путин беше наложено през последните няколко години. Най-вече след сваления руски изтребител 2015 година. Да. Разбира се, и преди това взаимоотношенията между двете държави също бяха не в лошо отношение, но най-вече след 2015 година и особено опита за преврата в Турция обърнаха посоката на Ердоган, лично на Ердоган, към своя близък приятел, както той се изразява, към Путин. И това благоприятства най-вече руската страна за сметка на Турция, където, имайки предвид, че в изграждането на първата атомна електроцентрала и самото финансиране, и самото участие изцяло е руско. Тоест, Турция единствено предоставя територия за изграждане на атомна електроцентрала. Друг е въпросът по какъв начин ще се осъществи втората такава в Синоп, в северна Турция. Това вече ще стане ясно в близко бъдеще, вероятно. А от друга страна, в туризма Турция е силно зависима от Русия в това отношение, имайки предвид цифрите, които бяха изложени на самата пресконференция. Над 5 милиона, извинявам се, руски туристи в Турция за миналата година, като първите 7 месеца към този момент са над 3 милиона. И очакванията са да надвишат бройката от миналата година. Това показва също зависимостта на Турция от Русия. Както в енергетиката, така и в туризма. Имайки предвид след влошаването на взаимоотношенията малко след сваления руски изтребител, туризма в Турция буквално започна да буксува след 2015 година. За кратко време се наложи турският президент да направи обратен завой, при условие, че и той, и тогавашният министър-председател Ахмет Давутоглу се хвалиха кой пръв е дал заповедта за свалянето на руския изтребител. Наложи се и двамата да се отрекат от думите си и да направят остър завой към Русия, който завой е добре за турския президент, обаче доколко е добре за турската държава е въпрос, който остава открит. Да. Туризма все пак, да остане малко на тези 5 милиона и 230 хиляди, мисля, че и малко над 3 милиона, към, мисля, 4,5 посочи Ердоган, но не съм сигурен. Това просто отново, просто опит да се покаже колко добросъседски са отношения ли са, или се залага по-сериозно. Давам си сметка, че 5 милиона и половина туристи, нали, това е приход, сериозен за всяка страна домакин, която, нали, приютява толкова туристи. Турция е туристическа дестинация, сравнима е според мен като качество и като агресивно, дори ако щеш, налагане като туристическа дестинация с Гърция, с Италия, с други ясни туристически дестинации. Но въпреки това, защо е този акцент върху туризма именно от страна на Ердоган? Защото сериозно перо в турската хазна идва именно от туризма.
като се има предвид, че руските туристи са водещи, като се конкурират с германските туристи, които носят сериозен приход от една страна. Една част от въпросните туристи са и собственици на, на земи в Турция, както и на различни имоти. От друга страна, въпросните туристи, една част от тях също са и турски граждани. Не трябва да се забравя, че има и смесени бракове през последното десетилетие, което така силно се развива като перо, което също носи сериозни доходи за турската хазна. Ако видяхме какво се случи след 2015 след сваления руски изтребител, въпросните тогава бяха над 3 милиона руски туристи за година, буквално се смалиха до десетки хиляди руски туристи. Съответно, с едно изказване на Путин, всичко може да рухне. Този стъклен дворец, който се изгражда между двете държави, може да рухне буквално след едно изказване на Путин в негативна светлина. Така че сериозният приход, милиардите, които влизат в турската хазна от посещението на руски туристи, от друга страна зелената светлина към руските олигарси, не трябва също да забравяме, която Турция отвори след започването на войната в Украина. От друга страна лесното придобиване на турско гражданство също е сериозен доход. Съответно всичко това в един момент се превръща в оръжие в едната или в другата ръка. В конкретния случай в ръцете на Путин. Така че нормално е това да се акцентира и това са акценти през последните няколко десетилетия между двете държави, когато става въпрос за двустранните взаимоотношения между Русия и Турция. Ако се върнем към Черноморския регион и сигурността, наистина в това, което аз долових, трети път го подчертавам, в изказването си след края на срещата, Ердоган подчерта, че никой няма да загуби от мира. Нали, в този смисъл. Нали, няма губещ от мира. Във войната има губещ, но от мира няма губещ. И той акцентира именно върху трайният и справедлив мир на основата на международното право. Тоест, това е устойчива позиция на Турция по отношение на войната на Русия в Украина. Ердоган нееднократно е подчертавал именно международния ред. Обсъждали сме и с вас, ако щете, дори историческият интерес на Турция да застане на тази позиция. Но сега в контекста и на разговорите за зърнената сделка в Черноморския регион, Путин подчерта, че били обстрелвани от украински пристанища, от направлявани дроновете. Подчерта, че този коридор се използвал според него за с военни цели, нали, вероятно има предвид транспортно оръжие или аз не знам точно какво. Така че зърната сделка и сигурността в Черноморския регион. Не обсъдихме сигурността в Черноморския регион именно през акцента на Ердоган за възстановяване на мира именно в рамките на международно установения правен ред. Самия Ердоган, ако така успея да преведа неговите думи, бяха следните, че от войната няма страна, която да печели, да. А от мира всяка никой страна не губи. Печели. Никой не губи от мира, да, точно така. Никой, всяка не, губи страна. Никой не губи от мира. Така че, имайки предвид, че в въпроса за сигурността в Черноморския регион, Турция не е в положение да окаже каквото и да е било срещу режима на Путин. Имайки предвид, преди няколко седмици имаше акция срещу турски кораб, т.е. кораб, плаващ по чуждо знаме, но собственост на турска фирма, почти липсваше реакция от страна на Турция. Т.е. Турция и режима на Ердоган не е в състояние да защити кораби, които са собственост на турски фирми. Под предлог, че Русия, разбира се, го прави това при предлог, че въпросните кораби, транспортни кораби, пренасят оръжие за Украина. А Турция и режима на Ердоган дни наред, повече от седмица нямаше почти изказване. Много добре си спомням, че за въпросния инцидент
имаше сериозни коментари в българските медии за разлика от турските. Обаче не трябва ли да допуснем и възможността просто турската страна, като една прагматична в дипломатическо отношение държава, просто да отчела факта, че това не е сериозен инцидент. Да, излишна демонстрация от страна на Русия, да, грубо нарушение на някакви принципи, на, ако щете, дори на, нали, на, как се казва, корабоплаването, международното корабоплаване, но те все пак се случват в българската индустриална зона в Черно море, икономическа зона в Черно море, не индустриална, и реакцията наистина по-обяснимо да е от българска страна, а не от турска, защото турска фирма притежава кораб, който плава под неясно какъв флаг. Знае се на коя държава, но далеч не е свързана, нали, по никакъв начин с Турция, освен че турска фирма, да речем, притежава и стопанисва този кораб. Тоест, това не е ли прагматична позиция? Това го казвам не за защита Ердоган, а за да довършим цялостно описанието, да си замълчат, защото наистина това касае по-скоро България и Русия и НАТО, дори ако щеш, а не пряко Турция. Дипломацията има други методи по какъв начин да се изрази недоволство спрямо след какъвто и да е инцидент. Да. Ако го качествим това цялото като инцидент. От друга страна... Това беше провокация. Провокация със сигурност. Провокация беше. Ясно, да. Нека си зададем въпроса последния начин. Ако провокацията не беше от страна на Путин, а беше от страна, да речем, не дай си Боже, от страна на България, не дай си Боже, от страна на Румъния. Или от Грузия, друга черноморска държава. Или от Украина. Каква ще еш да бъде реакцията на турските дипломати? Да, логичен въпрос. Ако ние бяхме, наши военни кораби, там катери, бяха произвели предупредителен изстрел по този кораб, собственост на турска фирма, каква щеше да бъде реакцията наистина? Според вас каква щеше да бъде? Ами, най-малкото българският посланник в Анкарин щеше да бъде привикан да дава обяснение какво се е случило. Да. Това е най-малкото, което може да си представим като реакция от страна на турската държава. Но не трябва да забравяме, че подобен начин на отношение има и от страна на Путин, но зависи вече от конкретния случай. Подобна реакция имаше и през, ако не ме лъжа паметта, през 2016 или 2017, когато беше убит руският посланник в Турция. Да. Русия буквално замълча за самото убийство, защото убийството беше извършено от бивш турски полицай на официално мероприятие в столицата Анкара. Това е под всякаква критика. Да. Нещо недопустимо, ако беше се случило някъде другаде с някой друг посланник, последствията щяха да бъдат много сериозни. Но Русия в светлината на затоплящите се взаимоотношения между Ердоган и Путин просто се замълчаха. И съответно все още няма официално становище как се е случило и така нататък. Тоест, текат едни разследвания, нещата се протакват, без да има яснота за самото убийство. Говорим за руски посланник в Турция. Да. Така че сходни реакции от двете държави, които имат авторитарен начин на управление, но реакциите са според самата ситуация. Дали има някакво значение? Аз ще покажа сега на екрана снимката на новият, ето го, това е новият военен министър на Украина. Той е кримски татарин, мюсюлманин Рустем Умеров. Той е новият министър, след като старият беше уволнен, сменен. Кримски татарин, мюсюлманин. Това дали има някакво отношение към разговора, който водим за двустранните отношения между Турция и Руската федерация? От турска страна, разбира се, ще има много сериозна подкрепа, имайки предвид изказванията на режима в Турция, на самия Ердоган спрямо татарните в Крим. Поне изказванията са в насока защита на правата на кримските татари и така нататък. Да, целият кримски казус е в голяма степен обвързан именно и с правата на кримските татари. Това е факт.
Именно, но към конкретното събитие надали малко ми е така трудно да допусна, че е възможно самото назначаване да има някакво отношение към конкретния момент, но със сигурност ще има сериозна подкрепа от Ердоган. И това ще бъде използвано както в двустранните взаимоотношения, както ако е, доколкото е възможно, разбира се, спрямо своя близък приятел Путин, така и във вътрешно-политически план, което може да бъде изтълкувано и сериозно да има сериозна пропаганда в турските медии в тази насока. Че благодарение на подкрепата, която Турция и режима на Ердоган оказват на Украина, кримските татари получават видимост в украинското общество и съответно кримски татари се издигат до такъв висш пост. Разбира се, това представяйки се благодарение на турската дипломация и съответно на режима на Ердоган. Искам и се да обобщим срещата днешната, двете пресконференции, предхождащата и след края, вие да я обобщите. Какво всъщност се случи? Нещо ново имаше ли? Някакво движение дали имаше или някакви признаци за евентуално развитие на който да било от така, спорните въпроси, най-вече зърната сделка и мира в Черноморския регион? Може би това е основният акцент, който естествено проистича като въпрос от факта, че обсъждаме Турция и Русия и войната на Русия в Украина. За да оставим няколко минути и да се върнем отново на проблемите в африканските държави, тези 8 преврата в рамките на 2 години, сега 2 преврата един след друг се случват в рамките на няколко седмици. Та обобщение, тази среща днес между двамата, просто поредното, ще използвам малко по-свободен език, дипломатическо шоу, видяхме двама президенти, чухме колко любезни са те един към друг, чухме един-два много меки журналистически въпроса, особено тези от руската страна, които бяха. Чухме бланкетни отговори от двете страни и може би нищо съществено не се случи. Или обратното, нещо съществено случи ли се като резултат от тази среща според вас? Същественото е това, че Путин показа кой се намери на силната страна. И това е руският президент. С оглед на това, че въпреки нееднократното заявка на турския президент Ердоган, че се очаква посещение на Путин в Турция. Това е най-същественото, може би, меко казано, ако използвам недипломатичен език, Путин му показа на Ердоган къде трябва да седне, къде му е мястото. Извинявам се за грубия език, но точно така стоят нещата. От друга страна, стъпка към решаване на зърнената сделка, зърнената криза, като и двете страни ясно подчертаха, че са готови за връщане на зърнената сделка, но Русия нееднократно подчертава, че има свои искания, които трябва да бъдат приети от Запада, които към момента няма как да се случат. От друга страна, един вид втори път на зърнената сделка е насочена към втори коридор, като руското зърно да бъде прехвърлено в Турция, да бъде преработено, съответно да бъде пренасочено. Прекъсна връзката. Сега ще възстановим връзката с моя събеседник. Предполагам, че няма да има технически проблем от негова страна да довърши това, което обясняваше за вероятно нова, втори формат на зърна сделка с участието на Катар, както стана дума. Имахме малък технически проблем и разговора за миг прекъсна на вашето обяснение. Руското зърно, което се преработва в Турция, оттам може би към Катар имахте предвид. Според изказванията, след Турция би трябвало преработеното зърно под формата на брашно да бъде насочено към африканските държави. Но без, разбира се, да бъде посочено кои са тези въпросни 6 държави, защото беше посочено, станаше въпрос за 6 държави, но без конкретика. Така че този въпрос остана открит. Разбирам ви. Добре, и понеже така не че стигнахме до африкански държави отново, да завършим разговора с една тема непряко свързана с отношенията между Турция и Русия.
Тази поредица от преврати, които се случиха през последните години, напоследък два един след друг, военни преврати, общо взето сравнително демократични, доколкото можем да говорим за демократични, може би в сравнение с други примери, режими бяха свалени, президенти и така нататък. Политиката на Турция в този регион, в Африка, до сега е била сякаш наистина политика на меката сила. От тук нататък, според вас, възможни ли са някакви промени в начина, по който Турция действа в региона и някакви по-агресивни действия от страна на Турция, на Анкара? Въпрос на възможности. Не, че турският президент Ердоган не би имал желание да има по-силна политика в Африка, но към този момент, както и вие посочихте, политиката спрямо към африканските държави беше най-вече мека. Ако изключим, разбира се, случая с Либия, да, където нещата се случиха малко по друг начин. Но всичко това, за да се случи, трябва да има поне благословията на един от по-големите велики държави, да ги кажем, да го кажем, най-вече имайки предвид Турция е член на НАТО, не може да очакваме някакво одобрение на политика, която да е по-силна от страна на натовски държави и визирайки най-вече американските щати. Да. Такава благословие може да има единствено от страна на Путин и руския режим. И въпрос от тук нататък, въпрос е вече на близките взаимоотношения, по какъв начин ще се развият близко приятелските взаимоотношения между Ердоган и Путин, за да може да анализираме каква ще е политиката на Турция в Африка. Но разбира се, меката сила на турската държава е насочена в Африка, в определени държави, където успява най-вече чрез финансови инжекции да наложи една или друга своя политика. Тоест, в заключение, по-скоро ползата от тази среща е за Путин, тъй като той се утвържда, така запазва по-скоро своя образ на човек с влияние в региона, и Ердоган, неговия колега турски, е в догонваща роля, който се поставя в така по-второстепенна роля, особено след тези почти заканителни думи, че Путин ще дойде при него в Анкара, пък то стана обратното. Това ли е финалното обобщение на срещата? Точно това е. Путин показа кой е силният човек в взаимоотношенията между Русия и Турция и го доказа с действия. Въпреки заканителните, както и вие подчертахте думи на Ердоган, видяхме, че Путин не благоволи да посети своя турски колега в Анкара. Така че ясно, всички тия действия ясно показват в каква светлина и в каква посока ще се развиват в близко бъдеще взаимоотношенията между двете държави. Но пък от друга страна, струва ми се, турската страна умее да използва тези жестове. Ердоган в началото, в края, заключителните думи, не можах да видя точно как започнах, не обърнах внимание по-скоро, но в началото Путин започна да говори, пък се оказа, че Ердоган още не си е наместил слушалката с превода, та му се наложи да прекъсне. Путин попита как е, всичко наред ли. Ердоган каза да, продължавай, и той, нали, благодари и продължи. Тези жестове не връщат, не го връщат в позиция, така да го кажем. Напротив, все пак нееднократно двамата подчертават, че са близки приятели. Все пак жестове на близки приятели един към друг. Разбирам. Нееднократно посочени по време на посещенията на единия или на другия в Русия или в Турция. Тайфур Хюсин, журналист по темата срещата между Путин и Ердоган в Сочи. Какво ново или нищо ново? Това беше вашия коментар. Благодаря ви за това участие в Контракоментар. Някой път ще разгледаме и други, струва ми се, бяха засегнати и други държави от региона, Азербайджан, Тюркменистан и така нататък, но това е тема за друг отделен епизод на Контракоментар. Благодаря ви за това участие. Аз благодаря. До скоро. Лека вечер. Това беше днешния епизод на Контракоментар с журналиста Тайфур Хюсин, с когото обсъдихме буквално минути след края на пресконференцията, след срещата, разговора между
двамата президенти на Турция Ердоган и на Русия Путин в Русия проведена, какво точно се каза, какви бяха поставените акценти и какво ново произлезе от тази среща или пък по-скоро нищо ново съществено сякаш не се случи. Чухте оценката на Тайфур Хюсин, гост в Контракоментар тази вечер. Аз ви благодаря за това, че бяхме заедно, за това, че и днес отделихте време, за да бъдете с Контракоментар и с моите събеседници, които са и ваши гости. Бъдете активни. Колкото по-активни сте, толкова по-голяма е вероятността YouTube да предложи съдържанието и на хора, които още не са стигнали до Контракоментар. Подкрепата ви е важна. Аз ценя вашата подкрепа. Благодарение на нея проекта не изчезва и продължава да съществува. Начините за подкрепа съм ги описал в описанието към това видео. Ако решите, може да използвате SuperChat и SuperTanks. SuperChat е активна по време на живото излъчване, а SuperTanks е активна, когато гледате епизодите на запис. За днес приключваме. Каза го в началото. Контракоментар, партньори на Контракоментар и рекламодатели са Културния център Г8, място за художествено европейско кино. Съвсем скоро започва там кинофестивала ОКО, украински документални филми. Таня Станева е един от организаторите. Вижте рекламния спот на Г8. Рекламният спот на Културен център Г8, място за независимо художествено европейско кино. Разгледайте им сайта, изберете си някой филм от програмата и от кинофестивала ОКО и може да прекарате известно време в приятна атмосфера, гледайки някой хубав художествен или документален филм. А Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. Ето ги Г8 и веднага след това се разделяме до утре с поредния гост и събеседник в Контракоментар. А утре вече наистина ще си говорим за космос. За руската станция, за индийската станция, за Роскосмос и за космоса като цяло с моя подходящ събеседник по тази тема, автора на сайта Космос.бг. Ето ги Г8. Това бяха Г8, това беше днешния епизод на Контракоментар. Мой и ваш гост беше журналистът Тайфур Хюсин по темата Путин и Ердоган се срещат. Приключваме за днес, ще се видим утре. Ще си говорим за космоса, както казах. Това беше всичко. Пожелавам ви всичко най-добро. Лека вечер и късмет!